Добро утро. Сега тръгнахме от Застафони към Тбилиси. Днес ще е доста дълъг път, към 140-150 км. Ще гледаме да минем, за да може на следващия ден да сме в Тбилиси. Денят е 24 юли. На 29 аз мисля да летя за Узбекистан. Та така, поне имам компания. Много голем манец. You can see it's an eagle because they have, fingers in the. I don't know the word in English. Claws and Yeah, the stuff here. Wings. wings. Thank you. Yeah. Остават ни около 10 км по това изкачване. Направихме около 50, остават ни 10 и след това е по-скоро равнинен район вече. Следващите километри, но тук работа е коварна. Wow! Часът е към 4:30, 4:40. И за днеска имаме, знаете, още общо към 90 малко километра. Ще постараем да направим още около 50, за да може да стигнем близко до Тбилиси и оттам нататък всичко да е много по-лесно. Айде! Войниците са зад мене. След като карахме около 95 км, не 150, решихме да се наместим и тук, на тая рекичка. Там опънахме палатките, ако може да се види. И сега е време да се освежа малко. И утре сутринта рано тръгваме. Swimwear. Just, Yeah. If you want to swim, for me it's okay to have just the. It feels very good for the legs. It's amazing because they really create the bath. It's such a good idea. Oh, the current is strong. Yeah. Nice. No worse to do. Nice. Feels good. Good day. I'm sure.
super beau. Yeah. It saves money to go to Japan. Dans son coffee, Émile? Well, It's possible. Eh, il y a peut-être un truc de la journée. Oh yeah. Yeah, buddy. Почти си изпих кафето. Разбира се, ще направя още едно. Добро утро от Тбилиси. Снощи влязахме в около 6 часа някъде, 6:30 влязахме. И разбира се, няма как, пукнах гума. Точно преди да влезем и се наложи 2-3 пъти да спираме да я помпя. И сега ще я оправя и чакам ги другите момчета, Куентин и Пиер, да се събудят и да закараме колелата на механиците, да ги подготвят за следващото пътуване, което ще е от Нукус, Узбекистан до Душанбе, Таджикистан. Много се вълнувам да видим какво ще стане, да всичко да е наред и какво друго. Представяте ли се, преди месец бях в Бургас. Сега е 26 да, 26 юли. 2200 км. Не. Бе, айде, служи ги 2200. Не, 2100. Залепих гумата току-що. Изчакваме още малко да стегне и се отправяме към магазина за колела. Извинявам се на хората, които може би гледат и понеже камерата ми се разваля и постоянно спира да снима, бъгва, примерно включваме, тя не може да снима, не знам какъв е проблема, постоянно ми дава грешка, че няма SD карта, замръзва и или ще я сменя, когато мога, или не знам, трябва да пробвам някакви варианти. Нещо не ми харесва как стоят нещата.
Сега още малко да изчакам гумата и тръгваме лека по лека. Дойдохме до механика, който ще оправя колелата ни. Ще види дали всичко е наред и така нататък. По моето колело, слава богу, всичко е наред. Ще е хубаво обаче да се погледне все пак. Нямам нищо за сменяне, нямам повреди. И също така трябва да закупим кутия за транспортиране на самото колело в самолета от тях. И така, общото вече почти цял ден сме тук. Преди нас имаше хора, нали, като нас, пътешественици с колелата. Те бяха преди нас и така, общо взето чакаме. Вече сигурно към 3 часа плюс сме тук. Да хапнем едно сладоледче. Колелата са тук. Преди нас имаше хора с колела, така ще трябва да ги изчакаме. И съответно пуснах Пиер и Куентин да минат пред мене с колелата, да могат да си ги оправят по-бързо. Аз не мисля, че имам по моето колело какво да се прави, така че ще мина сравнително бързо. И така, след това се прибираме и почиваме. Да мога да заредим хубаво, защото начака още по-дълго и още по-трудно пътешествие според мен в Узбекистан. Айде, държа в течение! Много съм щастлив, защото си смених касетата на колелото. В превод на нормален език значи, че сега мога да изкачвам барите много по-лесно, защото скоростите ми го позволяват. За разлика от предишната касета, където просто беше изключително трудно. И се радвам много и мисля да го полея с моите приятели. Чакахме около 5-6 часа, обаче се заслужава. Чувството е много е готино. To Bulgaria, friends. Сега сме тук при механиците, които ще ни опаковат колелата и скоро ще са готови да потеглим с тях. Ще ги сложим в кутия, защото трябва да се транспортират по специален начин в самолета и така нататък. И както виждате, сме си оставили гемиите. Моето ще го пращам тъй. Той без това е 25 кг. Тъй че
е готово, но те трябва да се оправят техните багажи. И така, в 8 часа някъде горе-долу се очертава да сме в летището, дори по-рано. Искаме да свършим нещата възможно най-бързо, за да можем да сме спокойни. Предполагаме, че ще има и много други хора на този самолет, нали, като нас, пътешественици с колела. Така че ще гледаме да сме по-рано там, да може да сме спокойни. И така, ще гледаме да хапнем нещо сега, така наоколо и потегляме. Този път вече мога да говоря в множествено число, защото преди бях сам, пак говоря в множествено число. Не знам кои бяхме, ама сега сме. Айде! Ik zei even op school met niemand heeft er wat voor gezegd. Ah oui, c'est chez Ito, ouais. C'est au showroom, on doit faire un gros prévu. Une demi-heure après le corpus. Ça va aller après le black, il s'appelle bien ça. ნახოთ ვაფშე Google-ში ჩაწერია, ბო. Google Maps. Yeah. Look at that camera. Hey. Yeah. Great success. Мој цаба чао. Между другото, исках да ви покажа Son t-shirt, c'est un engin de poitrine. как върху парко мечтата имат соларни пани. Putain de gros. Ah. Québécois. Не знам дали се вижда много хубаво, но de malades où ils font genre qu'ils viennent d'une autre planète схващат. et ils sont Et habillés, Там също има. ils parlent et le mec il fait de la guitare à deux têtes et il y a juste Костадине, колко е часа? What's the time like? 5? 5. 5? It's 5. Yeah, I think so. 5. 5:30. Octal. Already. Already. Гарата добре е според мене. Сигурно сега правят някаква реновация, не знам. Часа е към 9:10. Не знам колко е часа. Право не съм спал и аз сумати време. Ще ми фръкне главата след малко. Знам само, че е много рано, а влака ни е в 7:43. Ще стоим тук буквално 10 часа. Но няма проблем. Ще починем, ще спим 10 часа. В Казахстан.
Искал да пътува света, но една сгубя сега колелото си в Казахстан. Тридесет 40 градуса. Лудница. The food, bro. Okay, let me get that. Сега трябва да се уредим с колелата и ще видим. Sen bilmiyor musun? Yani bildiğin mücadele etmesi. Стана към 9:30 вече и време да се наспа. Трябва да се наспа като хората. Не мисля, че ще снимам още много от влака, защото ми казаха, че не е много хубаво да снимам. Викат, в смисъл кондуктора каза, че и вика изобщо не снимай. И така, сега гледам, снимам само себе си. И гледките, доколкото мога. До утре. Mantı var, mantı. Senin için de şirak kokuyor var. Çok. Top kadar. Девет на път Камили. Айде, Узбекистан! Сгубихме колелата преди малко. Часа е към 5:30 и тръгваме към хотела. Стояне, you have something to say for the public? I really love travel. Okay. I also like travel. Love travel. 11 часа в Узбекистан. Добре. I appreciate the travel. You appreciate the I travel? appreciate the travel. I also appreciate the travel. You don't like it, Emil? The candy cheese? I appreciate it.